Уважаеми зрители, фенове на Топ преса и на Свободните думи, вие сте с поредният епизод на моето коментарно-аналитично предаване, което се излъчва в каналите на Топ преса, в YouTube канала ни, всички наши фен страници и на нашата информационна агенция www.toppresa.bg или toppresa.com, всеки му според предпочитанията си. Днес заставам пред вас в този епизод, уважаеми зрители на Топ преса, на Свободни думи, в качеството си на един бодала. В качеството си на човек, който е бил, не мога да кажа чак толкова наивен, колкото да е вярвал, че е имало хора, които въпреки користите с интереси, въпреки че са имали намерение, че са така градежите, които са направили, или нещата, които са постигнали, са мислили ли малко или много за зоната, за територията, която са управлявали. Уви, това се оказа един пален фарс. Темата е община Банско, а основният ни герой днес, ще ви покажа факсимиле, той го показва в така, в цялата му лицемерна, според мен, светлина. Бившият градоначалник Георги Икономов, ще го видите, както го определя моята колежка Светлана Василева от вестник Труд, борецът за каузи. Човекът, който успя да подведе много хора дълги години, че наистина е личност, която се бори за каузи, устоява интересите на една община, но зад тази фасада, заради това лицемерно лице, този човек е крил потресаващи тайни. Потресаващи тайни с цел лично облагодетелстване. Това е моята констатация, след като изгледаха много факти, след като Георги Икономов даде поста. Лъснаха сигнали, лъснаха документи, понеже ме обвинявате, че съм прекалено емоционален и изразявам мнение и позиция на медията, което не е чак толкова задълбочено проверено. Днес ви обещавам, че ще говорим с факти и ще задаваме въпроси на база факти и документи. Искам да ви представя един проект. Една мечта на Георги Икономов, на настоящия общински съветник Георги Икономов, който местните го наричат италянец, защото много обичал Италия, да ходи в Италия. Слуховете свързват, че едва ли не и там има имоти, на което аз не вярвам, въпреки че работим по тази тема. Това е една къща, уважаеми зрители, която струва 2 милиона лева на първоначално направена оценка с едно архитектурно, конструктивно бижу на мега лукса, намиращо се в Банско, което според нашите източници, които са ни изпратили съответните документи, сигнали и така нататък, неща, хора, с които комуникирам, са впечатлени от грандоманията на бившия кмет на Банско. Аз лично го разбирам, Гошо Икономов, познавам го лично. Гошо, приятелю, знам, че всеки в този живот трябва да направи нещо и ти си каза на толкова работа, ако човек не си стегне една керамидка на главата, няма какво да прави. То бива била керамид към твоето вече някаква такава деца вика и твой лидер Бойко Борисов ще си мечтая да живее в тази къща. Защо аз съм бодалали? Еми защото повече от 7 години, то 6 години, извинявайте, то преса съфинансира вестникът на община Банско, нашите скромни възможности, нашите скромни финансови възможности, аз живея на село и живея цялото ми уважение, уважаеми приятели, с нашите скромни възможности ние сме подпомагали община Банско, защото Икономов твърдеше, че всеки един лев е ценен, вижда се за какво е бил ценен всеки този лев. И днес, като изключиме развеселителната част на предаването Свободни думи и се концентрираме върху фактите. Уважаеми зрители на предаването Свободни думи, как е придобил господин Георги Икономов този имот? Схема, по която неговият бивш политически гуру господин Цветанов би завидял. Това той продава апартамента на жена си, съмейния апартамент на жена си, на кумета си Николай Даутов, който му изплаща една голяма сума. Такава една небивала според мен сделка. Даутов, т.е. Икономов, включва една приятна сделка, в която продава апартамент, от който печели толкова пари от тази сделка, че може да си позволи, продавайки апартамент, да построи такава къща, каквато в момента се виждате зад моят немалък гръб. Благодарение, пак казвам, на комета си Даутов, който пък се очертава като един от основните изпълнители на обществени поръчки в община Банско. Това е фирмата Лесострой 2010 ЕООД, управител, извинявайте, нали искате да говорим с факти, уважаеми зрители, за вас се налага да чете като телевизионна говорителка, така че управител на въпросната фирма е Димитър Даутов, комец на Икономов.
Фирмата преди да започне мандата си, Дънутов, преми мандатите на Икономов от първия мандат, Дутов никога не се занимава с частен бизнес, да не говорим за строителство. Но успоредно с успешната кариера на Икономов като кмет, Дълутов започва да развива изключително силно активна строителна дейност с печелене на обществени поръчки в самата община Банско. Там, където обаче наистина се е налагало да все пак и друга фирма, за да не покажем някаква диктатура, авторитарност и някаква друга фирма да спечели обществената поръчка, какъвто е случая с ремонт на градски парк, спечелен от съвсем друга фирма от Гоце Делчев. При поръчката за улица Гоце Делчев в Банско, която е разделена на етапи, прави впечатление, че едничите цени при определяне на прогнозната стойност на етапа, който се изпълнява от Дълутов, са завишени с над 30% от другият сходен етап. Както се вижда, стане ли въпрос за роднината и близкият, на които държи господин Икономов, всичко се завишава с около 30%. Сетете се вие защо. Аз лично ще го оправдая господин Икономов, защото все пак ние всички имаме роднини. Всички имаме братовчеди, всички имаме кумове. И те са хора. Те, ако не си опреш твоите хора, кой друг ще опреш, ще се убедите нататък. При запитване от изпълнителите за по-евтиния етап, Икономов дал кратък и ясен отговор. Така трябва да се дадат нагоре цените. Това е. Няма как. Виждате колко подробно, аналитично го е казал човека, а с аргументи и с всичко, което може да бъде завишено, щом е в полза на комеца му. После го стигаме до почистването на Банско. Обединение, в което участва 60% фирмата Банско 2020, управител Борислав Попов със студент на Икономов. Разбира се, на къде сме без приятелите от студентство? Какво е човек без приятели? Би възкликнал поетът, би възкликнал обикновеният човек. И тук напълно господин Икономов е напълно оправдан, защото... Между другото, тук се оказва, че и Дълутов също има и участва в конкурс за почистване единствено и само в Банско, така че са студента и комеца, освен че комеца е строял, трябвало да се натовари с още задачи и да участва в почистването на община Банско, срещу, разбира се, някакви си едва ли не смешни суми за Рокфелер, например. Защото на фоната 2 милиона лева тази къща за Рокфелер, какво са? Той за един месец си ги опуква тия пари и така нататък. Друг интересен факт, уважаеми зрители. Това са общинските паркинги. При създаването на фирмата се управлява... Тук съм убеден, че няма да познаете от кого се управлява фирмата за общинските паркинги в Банско. Димитър Дълутов, разбира се, че Димитър Дълутов, след извършването всички ремонтни дейности и пътното оборудване на фирмата, с коли, SMS паркиране и така нататък. Дълутов напуска и на негово място се има Николай Лечов, баща на другия комец на Икономов. Както виждате, тук не става въпрос за тук не облагодетелство, не само един единствен роднина, облагодетелство всички роднини и за което прави чест на Георги Икономов, наистина така, както италяно-американската мафия държи на фамилията, както ние българите сме свикнали да приемем семейството си като бастион, така и господин Икономов доказва с работата си като кмет, че е така върло е държал на своята фамилия срещу минимално така... Една благодарност, човек за едната добра дума живее по няколко път. Аз не вярвам той да е прибирал, тъй става по знак 30%, едва ли не и така нататък. Както виждате, съвсем законно си е купил къщата. Но прави впечатление фирмата на Лечов, баща на другия комец Икономов. Тази фирма е закупила паяк за 150 000 лева, който в момента се продава за 40 000 лева. Някой би нарекал това каравчова търговия. И щом са държавни пари, какво тук му дреме, че някоя държавата е платила, общината е дала 150 бона. А всъщност после продава нещо за 40 000 лева и губи някакви си 100 кусок бона пари. Балхай е охапало явно общината, па в крайна сметка защо трябва да му държим отговорност за това нещо. Свободен пазар. Купуваш, продаваш. Така съм убеден, че нещата стоят. Охранителна фирма Банско Security е мотивирала доста хора, търговци и на туристически обекти да изпълняват нейните услуги и подплата на това, т.е. публична тайна в Банско било, че ако Банско Security ти охранява обекта, получава разрешение за работно време. Известно, че същата фирма се управлява от Александър Мацурев, бивши заместник кмет на главен представител на Икономов, регистрирана на роднина на съпругата на Мацурев. Тук съм дължен да упомена, че господин Мацурев също трябва да е отговор, нали, и да коментира този въпрос.
но да се концентрираме върху така наречената шурбаджанащина в Банско, която според мен е пример за фамилност, фамилно управление. Тоест, ако трябва да обединим, и сега ще ви докажа тезата си, ако трябва да обединим управлението във времето на Икономов в град Банско, по-скоро бихме го определили като ние сме кмет. Нашата рода е кмета на Банско, доказва го да речем Райна Икономова, сестра на кмета, председател на читалище Банско, второстепенен разпоредител с общински средства, пак идваме на общинските средства. Гримитър Клечоров, племенник на кмета, заема специално открита за него длъжност в Общинска служба земеделие, преди това работил като юрисконсулт на община Банско, но напуска след разгорелия се Крумгейт. Браво, ето човек с достоинство, поне една поединение после напуснал от кумова срама, но веднага за това му е открита за него нова длъжност в Общинска служба земеделие, където съм убеден няма никакви далавери и афери с имоти и не ми е минал през закъла, че кмета е влиял там. Димитър Мунин, съпруг на племенницата на Икономов, Десислава Кличова, работил в техническа служба на община Банско, през което време ако някой граждан има проблеми, трябва да се обърне към него по подходящ начин. Така твърдят нашите източници. В момента директор на общинското предприятие Топлофикация, дано вече да не е след новия кмет, което непрекъснато се захранва с заеми от бюджета на община Банско. Заедно с племенницата, нов герой на нашата семейна сага на Икономов, има надзорна фирма DIT Consult Engineering Group, която е надзор на общинските обекти, през които трябва да мине всеки частен обект Банско, който трябва да бъде узаконен. Фирмата е на други лица, но може да се проследи връзката с племенницата, а ако на място на строежите се появяват винаги те. Нашите източници са категорични, че има и снимков материал, който ще ни бъде предоставен, ако Икономов все пак реши да проговори по така наболелите въпроси. Всички от семейство Икономови, забележете, уважаеми зрители, успоредно с това, че се раздават и получават тлъста заплата, управляват общински средства, управляват фирми, които печелят обществените поръчки, в свободното си време същите тия споменати лица са и земеделски производители, които ползват предимно субсидии от Европейския съюз за развиване на своята дейност. Тоест, ако 8, това се получава както едно време беше модерно в Гоце Делчев, да речеме, от 5 до 8 си в завода и от 8 до 6, докато е светло, отиваш на частното, където са частни земеделски земи, където обработваш зеленчуци, плодове и така нататък, сееш и така обработваш земята и ползваш частно, така нареченото частно ползването, и тези хора след 5 часа си му са вървяли на своите ниви, като в качеството на земеделски производители, където са и екипял неуморен труд, за да добиват продукти, финансирани, разбира се, с пари от Европейският съюз. Няма как да подминем и съпругата на господин кмета, която също е участвала активно в управлението на Банско, като лоялен и коректен човек от екипа, която е наличен собственик на капитала на счетоводна фирма Epic Consult EOD. Забележете, уважаеми зрители на Свободни думи, управител е Десислава Бояджийска, сестра на заместник кмета Ивайло Ръхов. Същата фирма води счетоводството на общинските фирми, които споменаваме допреди малко. Офисът на фирмата се помещава в сграда, която е... И аз като професор Бучков ще разхвърлям, може Бог да го прости човека, така че го споменаваме. Та същата фирма работи в офис в сграда, в която е изкупен почти изцяло последните 2 години от Димитър Дутов, пак Димитър Дутов, който и е направил дори и луксозен ремонт, извинявайте. Съпругата на Икономов, Павлина Икономова, е собственик на редица фирми, които имат голяма дейност през двата кметски мандата. Икономов отново през Дълтев закупува и прави скъп ремонт на вила в местността Шлигаренка в скризоната на град Банско, която към момента отдава под наем. Какво да кажа и така от изнесените факти и твърдения на стигнали до нас чрез официален сигнал и официални източници от град Банско, освен да кажа хвала ви, господин Икономов. Хвала, че сте инвестирали така нужните средства за развитието на община Банско в един качествен конгломерат, в един качествена корпорация, която така е работила дълги години за вас. Само можем да си представим какъв ресурс е генерирала и какво е оставила зад гърба ви като удовлетворение, било то материално или духовно. Но фактът, че виждаме къщата ви, фактът, виждаме начина, по който сте я придобили, показва, че ме е срам да кажа, че съм работил с вас.
цялото ми уважение. Ако това беше предизборно и го бях направил предизборите, съответно ще да кажа да, това е предизборно, защото е платено. Аз го правя само една единствена цел, да се поиска отговорност и да няма как да подминеме, нали, тези неща. Господин Икономов, понеже вие, ако някой ви е дал каца смет да я управлявате, би било нормално и дори да сред обществото би било прието вие с малкото пръстче да топвате все пак, да опитвате дали меда, който управлявате, е вкусен. Но впечатляваме тази алчност, впечатляваме гребането с две шепи, не само на вас, от страна на Далутов и другите ви производни роднини, близки, кумци, сестри, племенници и дори са студенти, които са участвани в разпределението на тлъстата, апетитна, топла банска баница. И след този нагледан урок по спортно гребане в обществените поръчки и държавните субсидии на община Банско, е време да ви кажа да се разделим за добро, уважаеми зрители на Свободни думи. Потресен от фактите, които изнесахме, и фактите, теориите, версиите, хипотезите, скандалите, които днес излязоха на бял свят през предаване на Свободни думи. За нас е смешно, за жителите на Банско ще бъде плачевно. Време е господин Икономов да понесе цялата отговорност за всички тези неща, които са се случили. Време е наистина да има някаква справедливост. В крайна сметка, този, който е ял баницата и основното ястие, трябва накрая да си плати и сметката. Така е правило според така е правило и в бизнеса, и в нормалния човешки живот. Уважаеми жители на община Банско, моят съвет е, като срещнете по улиците господин Икономов, поискайте му сметка. Задайте му тези въпроси, задайте му защо Димитър Далутов е бил навсякъде буквално, защо цялото му семейство е уредено с тлъсти така, постове и обществени поръчки. Искайте отговори, апелирам и към прокуратурата да обърнат внимание на изнесеното и апелирам към всички институции. Накрая ще обърне лично към господин Икономов. Познаваш ме много добре, господин Икономов. Гоше, свържи се с Топ преса, поискай думата. Готови сме да тедем и да изслушаме и твоята версия по така изнесените днес скандални думи свободни. Добре си дошъл да участваш в това предаване. Запиши своето изказване, прати го, ще го публикуваме едно към едно, но без общи приказки и бла-бла, а конкретно Талутов, жена ми, сестра ми, със студента ми и така нататък и така нататък, ако искаш да има някаква яснота. Но едно мога да ти обещая, случай няма да бъде потулен. Няма да спрем да ровим и ще поискаме отговорност. Защото, нали, както се видя в и при твоето управление, има начало, има и край. Когато обаче нещо е вършено със съвест и с професионализъм и е правилно за обществото, и няма какво да се намери, бихме пожелали, нали, един успешен живот извън политиката и извън община Банско. Но когато бързото гребенето е било повече от работата в една община като Банско, и то световенски курорт, тогава борецът за каузи е длъжен да даде. Градоначалникът бившият е длъжен да дава отговор и да понесе своята отговорност. Продължаваме да ровим по темата, уважаеми зрители. Това е една от отворените ни теми, която ще продължи и занапред да бъде наше, така да бъде водеща и на текст, и на хартия, и в интернет, и пред камера. Така че, ако давам срок на господин Георги Икономов в рамките на една седмица да се свържи с Топ преса, с мене, да поиска думата, да даде отговори. Ако не, ние ще го потърсиме, ще намериме този луксозен дом, ще позвоним на тази врата и ще искаме отговори. Аджаба, от дека са парите, гроше и така нататък и така нататък. Благодаря ви, че бяхте с мен и с моето предаване Свободни думи. Коментирайте, моля ви, това, което мислите под видеото, споделите го на стената си. Нека създадем общ дебат. Помогнете ни да поправим грешката си за това, че инвестирахме и ние в човек като Георги Икономов, защото в крайна сметка аз вярвам, че той има ресурса да поправи част от грешките си и да понесе отговорността за това, че е подвел както нас, така и цяло Банско. Благодаря ви, до следващия път.